дървения град на Емил Костурица. Преди границата с Босна, Сърбия. Емил Костурица е направил дървен град. Има теснолинейка. С няколко осморки. Как се правят тунелите. Горите хълмове, после се залисяват, ето ги тунелите как се правят първо, после затрупват. Това е коридор от двете страни. Тук е входа. Интересен таван. Дървения град. Тук има пейзажи по време на строежа. Шарганската осмица, така се казва, тисненейката. Тръгва чак отдолу от град Чачак в Сърбия. Ето го маршрут. Монгори. Това е самия влак, какво представлява. Ето тук самата железница. Как е влакчето. Тук се стоят дървените гари. Шарганската. Черана, как свири, свири. Мутрисата свири. Тук има празна витрина за излагане. Къде отиде влака? Ето го влака идва. Пристига. Те сигурно си плащат билети. Ето го. И ала после да накараме някой. Това ли е част от дървения град сега? Виж, никога това прави карадеза на ядка. Кое си има да си прави барака, нали? Викам, кое има да прави покриви? Видя ли как се прави наблюдателна кула противопожарна? Там на високото не е ли видя горе? Гледам каква с глобка правят. Ема, виж, тия дървени кирмиди, това е интересно. Дъщиците не са лакирани. А как издържат? Мале, как е строено, виж колко нива има. Не, противопожарната кула е горе. Тя се виждаше, ма беше от ляво. Там на самата планина, некото на Орехово, дето ушки не направиха за парламата. Е, на там е знака. Ти къде искаш да се снимаш? Ето де, там бачето ще ме снима. Витя! Викам, ела оттам ще наснимат отдолу. Ама не е отдолу на този фон? Ми даре то пак оттам. Мога му се плаща? Викам оттам нагоре пак, бе. Айде да нащракнеш с фотото. Да нащракнеш с фотото. Е, тя ще ти покаже се. Сега е само да приключа филмчето тук. Ей сега. Ай. Дървения град. И той е началник. Направил си град и той е команда. Кой е живление, нали? Айде, това е от...